Сигналът за горяща къща във вилна зона Касева чешма е подаден малко преди 11 часа. На място са изпратени 4 екипа на пожарната от Русе, а екипи на полицията са отцепили района. В момента на инцидента собствениците отсъствали. Чухме, че гърми, той има бутилки газ пропан. Може би те се запали и гърмят и отиде покрива всичко. Какво да ви кажа душа? Тук бараки има много, тук къщата му запали, сега изгоря. И някакви животни има там, кучета, кокошки, тук бяха вързани. Съседи са спасили животните от горящия имот. Наложило се хората в съседство да бъдат евакуирани, докато се извадят газовите бутилки от къщата. А собственикът се съмнява за умишлен палеж. Няма го коментирам, няма да казвам нищо повече, но за нас пожара е умишлен. И големите животни, това е биволица, бивол и кобила, са изкарани горе на поляната, но имаме много кокошки. На 45 вече отраснали. Гасенето е било затруднено заради труднодостъпната местност с тесен път. Въпреки това огнеборците са успели да овладеят бързо пламъците, така че да предотвратят по-големи щети. Причините за възникването на огъня те първо ще се изясняват.